Направи най-доброто в оставащото време. Живей и се усмихвай. Следвай мечтите си и всичко, което те прави щастлив. Страст за живота е изпълнен с житейски размисли и философски прозрения роман на българската авторка Магдалена Радкова, известна с псевдонима си Алеона Декама. Тук ще се срещнете с главната героиня Алекса, чието свят се преобръща за един миг, когато е поставена пред драматична житейска ситуация. Но възможно ли е да се освободиш от травмите на миналото и да прекрачиш в бъдещето, дори да знаеш, че дните ти са преброени? Страст за живот ще ви зареди желание да пробудите в себе си и мечтателя и да погледнете с дързост, надежда и страст на живота, въпреки всички трудности и препятствия в него.